В навечерието на руско-турската освободителна война се сключват две тайни споразумения – Райхщатско споразумение и Будапештенска конвенция. Освен тях, преди войната се провежда и Цариградската конференция, която също играе ключова роля в последвалите събития. След войната се подписва още едно тайно споразумение – Лондонското споразумение, непосредствено преди Берлинския конгрес. Априлското въстание от 1876 година е един от поводите за провеждането на Цариградската конференция в края на същата и началото на следващата година. А последвалият отказ на Османската империя да изпълни решенията, взети на конференцията, е причината за Русия да предприеме военни действия срещу нея. Ще разгледаме Цариградската конференция, Райхщатското споразумение, Будапештенската конвенция, Одринското примирие, Сан-Стефанския мирен договор и Лондонското споразумение, които доведоха до Берлинския конгрес и Берлинския договор. Райхщатско споразумение. На 26 юни 1876 година в Райхщат, днешен Закупи, Чехия, Руската и Австро-Унгарската империя сключват тайно споразумение. Съгласно текста на това споразумение, Австро-Унгария и Русия се съгласяват, че ако се стигне до териториални промени или разпадане на Османската империя, създаването на голяма компактна славянска или друга държава е изключено. Райхщатското споразумение е продължено с Будапештенската тайна конвенция между Русия и Австро-Унгария, както и с Лондонското споразумение между Русия и Великобритания. Цариградска конференция, тя се провежда най-вече в резултат на Априлското въстание, което привлича вниманието на великите сили към тежкото положение на българското население под османска власт. Конференцията се свиква с цел да се намери решение на кризата и да се предотврати нова война. Участници в конференцията са Великобритания, Русия, Франция, Австро-Унгария, Германия, Италия и Османската империя. Генералният консул на САЩ в Константинопол, Юджин Шуйлер, също участва активно в изготвянето на решенията на конференцията. Великите сили са за значителна българска автономия, която да приеме формата на две нови османски провинции. Конференцията определя, че към края на 19 век българските етнически територии в Османската империя се простират до делтата на Дунав на североизток, Кастория в днешна Гърция, на югозапад, Къркларели, Лозенград на югоизток и Ниш на северозапад. В едно от заседанията маркиз Солсбъри заявява, че в границите на тези две провинции, образуващи България, не влизат районите, в които не преобладава българско население, нито районите, които не са били изложени на лошата османска администрация, довела до бунтовете от предходната година. Така, поради стратегическите британски интереси, българските области са отдръпнати от Егейско море и извън тях остават Воденско, Кукушко и Дуйранско, Западна Тракия и по-голямата част от Източна Тракия. Отказът на османското правителство да приложи решенията на Цариградската конференция предизвиква руско-турската освободителна война, лишавайки по същото време Турция, за разлика от предишната Кримска война, от западна подкрепа. Будапештенска конвенция. На 15 януари 1877 година в Будапеща се подписва тайна конвенция между Русия и Австро-Унгария. Тя е в резултат от преговорите между руския посланик Евгений Новиков и министъра на външните работи Дюла Андраши. Тази конвенция доразвива основните положения на Райхщатското споразумение и определя ангажиментите на всяка една от държавите. Конвенцията потвърждава Райхщатското споразумение, с което страните постигат съгласие, че няма да бъде създадена голяма българска държава в случай на успешна война срещу Турция. По настояване на Австро-Унгария не се предвижда създаване на независими български държави, а подобни княжества трябва да останат васални в състава на Османската империя. Потвърждава се благосклонният неутралитет на Австро-Унгария в предстоящата война на Русия с Турция.
В замяна на това се дава възможност на Австро-Унгария да избере кога да завземе със свои войски Босна. Будапештенската конвенция дава право на Австро-Унгария да поиска преразглеждането на Сан-Стефанския мирен договор, нещо, което Русия се съгласява да стори с Лондонското споразумение между Великобритания и Русия. Сан-Стефански мирен договор, 3 март 1878 година. Сан-Стефанският мирен договор е предварителен мирен договор между Руската империя и Османската империя, който слага край на руско-турската освободителна война. Военните действия реално се прекратяват още с подписването на примирие в последния ден на януари 1878 година в Одрин. В първата точка от протокола по примирието е записано: България се създава като автономно княжество в пределите, където мнозинството от населението е българско. Нейните граници в никакъв случай не могат да бъдат по-малки от границите, приети от Цариградската конференция. Но по-късно, при подписването на Сан-Стефанския мирен договор, това не е спазено, защото съгласно член 9 на 10 Османската империя предава на Русия редица територии, сред които и Северна Добруджа, а съгласно член 3 Сърбия получава части от Поморавието, заедно с българските градове Ниш, Лесковац, Враня и Пирот. А Северна Добруджа, както и Нишко, са предвидени от Цариградската конференция да влязат в състава на българските автономни области. Интересното е, че Сърбия, въпреки че получава изконни български територии, е крайно недоволна. Тя иска Видин и има претенции за Македония. Румъния също е недоволна, защото Русия налага размяната на Северна Добруджа за Южна Бесарабия, въпреки че Северна Добруджа е много по-голяма територия от Южна Бесарабия. Предаването на Северна Добруджа от Русия на Румъния предизвиква протести сред местното българско население, което в своя апел до руския император отбелязва, че с този акт се създават предпоставки за бъдещи българо-румънски конфликти. Така възниква така нареченият добруджански въпрос в рамките на българския национален въпрос. Придобиването на територии по десния бряг на Дунав от Румъния е една от предпоставките за бъдещите и стремежи към Южна Добруджа. Замяната на Южна Бесарабия с Северна Добруджа не е приета добре и от част от румънската общественост, поради потенциалните бъдещи конфликти с България. На 2 април 1878 година тогавашният румънски министър-председател Йон Братияно заявява чрез вестник Стяла Романей: и въпрос не може да става да се приеме Добруджа, както географско-икономически, така и етнически и исторически. Добруджа не съставлява част от нашата територия, разположена отвъд Дунава. Тя е естествено продължение на България. Населена е най-вече с българи, турци и татари. В нея румънци няма. Ако ние я завладеем, ще стане постоянен източник на конфликти между нас и българите. Една отворена рана. Гърция не е доволна от включването на Македония и Тракия в българската държава, защото има собствени амбиции за тези изконни български територии. Лондонско споразумение. Лондонското споразумение за промяна на Сан-Стефанския договор от 30 май 1878 година е тайно дипломатическо и стратегическо споразумение между Русия и Великобритания, част от подготовката за Берлинския конгрес. То включва важни точки, събрани в два меморандума. Съгласно меморандум номер 1, Великобритания отхвърля делението на България по меридиана, като Русия се съгласява да не настоява за промяна. Южната граница на България ще бъде разграничена така, че да няма излаз на Егейско море. България ще бъде разделена на две провинции. Едната, разположена на север от Балкана, ще получи автономия под княжеско правителство, а другата, на юг от Балкана, ще има широка административна автономия с губернатор, назначаван с одобрението на Европа. Руският император отдава особено значение на това в Южна България да няма османска армия. Лорд Солсбъри се съгласява,
при условие, че руският император няма да възразява, ако османските войски имат право да влизат в южната провинция, за да се противопоставят на въстание или нахлуване от друга страна. Британското правителство настоява и Русия се съгласява висшите постове в милицията в Южна България да бъдат назначавани от Високата порта с одобрението на Европа. Останалите точки на споразумението са свързани с въпроси около Гърция, Армения и Бесарабия. Съгласно меморандум номер 2, уточнява се, че британското правителство си запазва правото да отстоява позициите си и последните въпроси. Участие в администрирането на двете български провинции, продължителността и характера на руската окупация на България, бъдещото наименование на Южната провинция. Останалите точки са свързани с достъп до проливите Дунав и други. Берлински договор, 13 юли 1878 година. Договорът е заключителният документ от Берлинския конгрес, провел се от 13 юни до 13 юли на същата година. Той денонсира разпоредбите на Сан-Стефанския мирен договор, който изостря отношенията между Русия и останалите велики сили. Споровете между тях възникват поради неспазването от страна на Русия на Райхщатското споразумение и Будапештенската конвенция, въпреки че част от тези спорове са решени с Лондонското споразумение. Основното противоречие се състои в предварителното съгласие на Русия, документирано в посочените по-рано споразумения и конвенции, на Балканите да не се създава голяма държава. Дали действията на Русия са били продиктувани от имперските интереси, оставяйки българската национална кауза на втори план, или не можем да говорим за предателство спрямо България? Нека обобщим фактите. От една страна, Русия предварително поема ангажимент в Райхщатското споразумение и Будапештенската конвенция за несъздаване на голяма държава на Балканите. От друга страна, в Одринското примирие от 31 януари 1878 е записано, че България ще бъде не по-малка по територия от определените български провинции на Цариградската конференция. Това създава впечатлението, че Русия е готова да подкрепи създаването на по-голяма България. Това е потвърдено и в Сан-Стефанския мирен договор, който включва почти всички етнически български територии, с изключение на Северна Добруджа и Нишко, предадени съответно на Румъния и Сърбия. Последствие с Лондонското споразумение, Русия приема напълно смалени български васални области на Османската империя, което в крайна сметка се реализира чрез Берлинския договор. Тези действия на Русия могат да бъдат разгледани и в контекста на нейните собствени имперски интереси. След загубата на Кримската война само 20 години по-рано, Русия е имала нужда да възстанови своя авторитет на международната сцена. Освен това, нейните цели включват присъединяването на части от източния Анадол, Грузия и Южна Бесарабия. Възниква и един допълнителен въпрос. Ако Русия е знаела, че Сан-Стефанският договор ще бъде предоговорен поради Райхщатското споразумение и Будапештенската конвенция, защо изобщо е имало нужда да го подписва, при положение, че прекратяването на огъня е било подсигурено от Одринския протокол от 31 януари 1878 година? Не е ли това опит на Русия да си осигури бъдещи български симпатии, като прехвърли вината за разпокъсването на България на другите велики сили? Какво мислите вие? Дали действията на Русия са били водени от стремежа да възстанови своя авторитет и да реализира свои имперски интереси, поставяйки българската кауза на втори план? Можем ли да говорим за предателство спрямо България от страна на Русия, или действията й са били оправдани в контекста на сложната геополитическа обстановка? Как биха могли тези исторически събития да влияят на днешните отношения между България и Русия? Как оценявате претенциите на Румъния, Сърбия и Гърция към българските земи? Споделете своите мнения в коментарите и не забравяйте да се абонирате за нашия канал за още интересни исторически разкази и анализи.
Вашето мнение е важно за нас и ние сме нетърпеливи да чуем вашите мисли по този важен въпрос.